salmão na sua mão. Salmão? Очевидно пролета идва малко по-бързо в Амюз Буш. Те ще видите защо. Скоро ще цъфнем и ние, като гледам така. След лимона и чушките, аз ще цъфна. Най-вероятно, ако не съм цъфнал вече. Видите като ръцухта. Едни влогове, едно чудо. За колко лъжици масло има в рецептата? 13. 13 лъжици. Масупени или чайни? Супени. Или кафени, защото... Хопс. Много важно да има хубав хопс. Това ще стане хубав хопс след малко. Тайната е направената перфектна фотография. Снимаме едно за видеото, готвим едно за снимката. Не е вярно, бе. Голяма е тавичката и не плава в хладилника. Друга. Как се казват тия бисквити? Ети. Бисквити се казват, бисквити. Добре. Как се казват? Да, може да си имат име, както на качето бисквитите си имат име. Тази е Мари, тази е Роза.